Така, днес е 15 март и сме с компанията и сме решили да се направим една тренировка от заслон Смилю до село Клисура. Тук ни предлагат едно бананче. Целта на бързи въглехидрати. Целта на упражнението е да видим колко километра е, за колко часа се взима, да видим какви са потенциалните местенца за водата, тъй като не знаем къде има вода. Знаем, че като цяло доста ограничени са възможностите. По-скоро местата за пиене на вода. И така, заредили сме се с по няколко литра вода. Стигнахме от село Ярлово до тук за не знам колко час и половина. Сравнително прилично темпо. И сега ще пуснем трака, за да може да стигнем, да си засечем за колко време ще стигнем там. На 1 юли, живи и здрави, тръгваме по Е4. За сега сме 5 човека, може още някой да се присъедини към нас. Част от групата ни чака на разклона за село Ярлово. И понеже са там вече сигурно 20 на 30 минути, ще гледаме да стигнем по-бързо до тях. За сега това е от тук. Пускаме трака и тръгваме. Ето го Боби, дай 5 Боби. И Стевчо. Здравейте на групата. Сега, видим сега. Ще намерим ли вода? Долу има една чешмичка. Си вземе да проверим. Тук Боби, какво е положението? Ето, днеска сме дата 15 март. Няма какво. Много снегове. Може би... Затова не че потърват. Чешмичката че е много слабо и човек, ако се надява на малко повече вода, ще трябва да е търпелив, ми се струва. И едно кратко видео от заслона. Не става за пренощуване тук. Положението е трагично. Потегляме. На заслон Смилю не става за спане. Тази година, 2025-та, надяваме се да бъде ремонтиран, но ще видим и лятото дали това ще се е случило. Ето го дам къде е заслончето. И тук сме на разклончето за село Клисура. Мисля, че тук наляво трябва да е за Черни връх, където следващата седмица откъдето следващата седмица ще дойдем. И също така разклона за село Ярлово. Ето тук, това е буквално заслоне на пътя. Така на около колко да са 10 до 15 минути, няма 15 минути, 10 минути след заслон Смилю стигаме до табелка, ето тук пред нас, на която пише вода. И гледайки тук в страни, в дясно, имаме пейки и ето там долу са част от нашата групичка. Те разузнават и казаха, че има вода, така че тяхното видео ще покажем след малко в клипчето какво представлява чешмичката или мястото, от което идва вода. Така, това е на 10 минути след заслон Смилю. Отбихме се на заслон Петрус, Драго. Добре ли е водата? Бива. Бива. Има водичка на 15 март. Сега тече добра струйка. Може и човек да се отбие до тук. От главната пътека е не повече от 10 минути отбивка, но не става за спане. Тук не е много ясно на къде отиваме, но табелката всъщност, надявам се да се вижда, че точно срещу слънцето снимам. Следвам обратно, това е едно кръстовище, не знам, час и половина. Преди малко показваше трака след заслон Смилю. И така, там има една пътека, която е хубаво да не се хваща. Вървим в тази посока.
Ивица, вас ще ви вземем или не 4? Не знам. От какво зависи? Как се справя сега? Как се справиш сега? За сега как се справяш? Не знам, това не добре. Я се обърни да ти видят зрителите. Какво е това в ръката ти? Бинокъл. И какво гледаш? Гледам планините. Какво да гледаме? Добре. Харесва ли ти планината? Да. Добре. Знаеш ли в каква планина сме в момента? Я нещо си. Това е селото, от което тръгнахме. Я нещо си. Не знам. Коя е най-близката планина до София? Витоша? Да. Все още сме в Витоша, да. Пред нас гледката е, и да ви го кажа, но трудно ще нямам думи такива. Вижда се сама, в дясно се вижда Мальовица. Последни така верила скрива малко гледката. Малко звучи странно, имайки предвид колко ниска е верила. Но ние слизаме надолу. Но да, преди малко се виждаше Мальовица много хубаво. С целия Мальовишки дял. И така, просто прекрасен ден за разходка. Вървим около 2 часа и може би толкова е времето от Заслон Смилю до Бука Преслап. Имаме си една ученичка с нас. Ще видим дали ще къндърдисаме да дойде няколко от дните по пътя Е4. Надявам се, че да. Но предстои да разбереме колко ще дойде много днешното ходене. Това, което хората казват, че са между 26-7 до 30 км. Ние правим някои отбивки, за да проверим дали навсякъде, където пише, че има вода, наистина има такава. За сега имаше вода, много малко на Заслон Смилю, след него имаше една малка рекичка, на нея също имаше вода. И на Заслон Петрус, едно чучурче, също имаше вода. Последни метри от Витоша. Всъщност аз това го казвам от известно време, но както един наш виден водач, който започва с Р и завършва на Умен, Чичурумен, той така казва, след този връх сме там. И това е след като вече сме минали 10 върха, но ние много си го обичаме. И след този връх сме там. Да. И след този връх сме там. Виж какво има тук. Мисля, че стигаме до момента, в който ще обядваме. Аз ще стигна тук, Драго, да, още 5 метра напред. Да отидем до табелката и да се върнем да хапнем. Опа! Ето това е момента. Чай сега да видим. Оп! Не сме се научили да снимаме с този гимбъл. Клисура, Ярлово. И Заслон Смилю. Някой обаче много се е кефил, бил е в настроение и надраскал всичко, но това да си правим. Що път да не го надраскаме. Това преди малко беше края на Витоши, както казах, след малко, последни метри. Вече наистина започваме тази част от прехода, която минава през Верила. И ще видим какво представлява тази планина. Пред нас е един дълъг черен коларски път. Предполагам, че по-голямата част от деня ще вървим по такъв път. Компанията вече е гладна. Много гладна, но понеже сме казали 2 часа, че ще ядеме, не ми позволиха да направим почивка. Ето вече не стана ли? Което е супер. Ще да вървя. И така. Да, защо се включих? От Заслон Смилю до тук не сме имали някакви значителни почивки. Мисля, че само веднъж за 5 минути, докато изследвахме една от чешмите. 2 часа и 20 минути. 2 часа и 20 минути от Заслон Смилю до Бука Преслап. Или до края на
Витоша. Има си табелка за вода. Тече, това е, не знам, 40 минути, може би 40 минути, откакто се почна верила. 40 минути и максимум час. Тук направихме почивката, ето, вода. И чешмичката е това тук долу, бетонното. Сега, тя водата е малко странен вкус има, обаче е вода. Часа е 3, погледнахме къде горе-долу се намираме и си казахме в какво се забъркахме. Може би сме на половината път до село Клисура. Но деня е пред нас, вода имаме, заредили сме, така че ще стигнем. Това беше най-важното. Сега е жега, да. А на 1 юли тук ще бъде много тегаво. А и това, че си заредил преди половин час вода и си казваш, имам вода, едното шише вече го унищожих аз. Водата има така леко един особен ярловски вкус, но ще му свикнем, де. До Клисура ще ни бъде като най-естественото нещо, което пиеме. Стефи, помахай на камерата. Водаче, много е важен водача. Как се чувстваш? Я сподели. Не искам да споделям. Не искаш ли да споделяш? Не, ще си го запазя тук дълбоко вътре в мене. Много ли е? Добре, добре. Може още. Може още, то със сигурност има още. Изкачихме последния връх за деня. 1377 метра, мисля, 1370. Това е на 22 км. Сериозен вятър, нямам представа дали чувате нещо. Клетката зад мен е веднъж. Остават малко от 6 км, поне по първоначалната информация, която имам. И по трака, който имам, да видим дали наистина ще бъде така. Което значи, че час и малко, 15-20 минути. Предстои само спускане надолу и няколко равни участъка. Така че сме пределно мотивирани да свършим до 7:30, много време. Само един кадър искам да покажа. Залеза е уникален. Още малко светло ни остава. Запарена баня, Рила. Аз вече го наближаваме Клисура. Останалата част от групата е малко по-назад, но са на няколко минутки зад нас. Как си ти? Добре. Добре си. Ще справим, нали? Да. Идваш ли с нас? На някой питат, да. Добре, айде, давай. Давай. Последно, 9 часа, без 5 минути. Последните 10 км бяха много, не бих казал трудни, бих казал бавни. Имаше много локви, много кал, дупки, беше много труден прехода, а пък и имахме един ранен войник и малко по-бавно, може би повече един ранен войник, но всичко е точно. Пристигнахме и съм супер надъхан. Чао!